Как би описал Ивелин Михайлов с една дума? С една дума. Човек. Измамник. Не можахме да намерим пишеща машина на кирилица, за тия пари толкова. Здравейте! Казвам се Любомир Жечев и правя това видео, за да разберем кой е Ивелин Михайлов, какво представлява работата в Together, както и Понси схема ли е исторически парк или пък клеветническа кампания от поръчкови журналисти. Ако бяхме истински филм, поне биографията му щеше да бъде разказана от човекът, който е написал 2 книги за него. Но тъй като сме просто видео... А как ще правите филм без да се режисьор? Еми е така, както правим сега. Това не е филм. Ще си го